Здравейте, уважаеми зрители, България On Air, да знаеш, да се забавляваш. Вие сте с предаването Q&A, в него няма забранени въпроси, търсим верните отговори. Аз съм Клара Маринова. В първата част днес мои събеседници са политологът доцент доктор Катя Михайлова и икономистът Георги Вулджев с обективни оценки, анализи, коментари, прогнози за нашите дни и проблеми. Добър ден! В едно от предишните предавания говорихме за хибридното управление на ГЕРБ с мобилни мнозинства в 44-тото Народно събрание. Сега немалко анализатори също отбелязват повтарящата се практика на плаващите герберски мнозинства и че те отново са на мода след рекламираната повече от година монолитност на властта. Опита от предишните два кабинета и най-вече от заиграванията с Бареков и Ковачки зад гърба на тогавашния коалиционен партньор Реформаторския блок. Очевидно е добра школа за новите изпълнения на Цветан Цветанов с ДПС и Марешката воля. Разбира се, и лидерите на Обединените патриоти Красимир Каракачанов и Валери Симеонов не остават по-назад, като гледаме пируетите им с председателя на БСП Нинова. В борбата за властта у нас, разбирайте достъпа и стискането на кокала, настава ли времето за заличаване на разликите между управляващи и опозиция? Възможно ли е вече и плаващо мнозинство между ГЕРБ и БСП? Принципно, нова ли е ситуацията в сегашния ни парламент, доколко стабилна е тя? Може ли до края на мандата на сегашното Народно събрание да се разчита на подобни игрички и конфигурации? Ами, живеем в течно общество. Един Зигмунд Бауман го е казал. В течно общество единствената стратегия е да плаваш. Иначе ще се удавиш. Като забравим Бауман, или т.е. по-скоро като тръгнем от Бауман и стигнем до нашето Народно събрание, възможно ли е устойчивост? Ми, разбира се, че е възможна устойчивост. Всеки, както ти казваш, драпа за кокала. Да. Кокалът се държи с договорки в случая. Отдавна вече видяхме, че принципите отстъпиха много назад. Принципите бяха отхвърлени и изхвърлени много назад. Така че, възможно е устойчивост на 44-тия парламент, той да изпълни своя мандат, точно поради тази специфика и тази особеност на всичките ни народни представители, да оцеляват в течно общество, да оцеляват плавайки, да се заиграват едни с други, да договарят едни с други своите взаимоотношения, начина по който гласуват и така и така нататък. Ние наблюдаваме една пиар политика, ние всъщност изобщо не стигаме до политика. Така че това така или иначе ще продължи. Добре, Кате, ангажиментите към избирателите, обещания, програми, те къде отиват? Обещания, програми към избирателите. Тук в това студио съм казала, че всъщност сме в три исторически бунта едновременно. Първият е бунтът на масите. Минахме го. Бунтът на масите остави бунтът на елитите. Това, което виждаме в момента, е бунт на елитите. Какви обещания към избирателите? Какви отговорности? Какви принципи? Когато бунтът на елитите се състои именно в това. Отхвърлям обещанията. Отхвърлям отговорностите си. Така че, за какви обещания към избирателите става въпрос? Много интересна е формулировката плаващо мнозинство. Хубаво е казано, защото то наистина плава, както каза Катя, за да оцеле. Възможно ли е до края на мандата така да се управлява? Напълно е възможно. Не виждам защо, ако в момента продължават настоящите договорки, както това, което се случва, е просто по определени политики, които няма пълен синхрон между приоритетите на управляващата коалиция, които са ГЕРБ и Обединените патриоти, правят се сделки с други партии, като ДПС, като Воля, като БСП дори, ако се наложи, и по този начин се прокарват определени ключови законопроекти. То така се получи и на последните избори, че нямаше нито една конфигурация за мнозинство, която би имала пълно съгласие по всички актуални политики, и затова до голяма степен от обстоятелствата се налагат тези сделки, и на практика малко или много нашата политика тук започва през последните години и се забелязва на така трансформация малко по немски модел. Както там има от доста дълго време широка коалиция, там е официална, разбира се, между
център дясната партия на християн-демократите и на социал-демократите отляво. Така и при нас се вижда, че последните години някакси се върви в тази посока, защото... Правят се такива опити. Да, ГЕРБ и БСП все повече има някаква конвергенция в тяхното мислене и много по-лесно качели правят сделки през последните няколко години, откакто падна кабинета Орешарски, отколкото преди това. Впрочем, избирателите не отскоро отдавна подозират, че има разни договорки между управляващи и опозиция. Нищо, че Нинова и компания доста скачат и така бурно се изразяват, но не се забелязва алтернативността. Възможно ли е до края на парламента и това да видим широка коалиция? Така наречената широка коалиция. Нинова и компания скачат и така нататък. Малкият принц ни е казал, че същественото е невидимо за очите. Така че нали? Отвъд подскоците, което виждаме, там да гледаме. Господ знае. Вече не смея да прогнозирам дали е възможна такава широка коалиция между ГЕРБ и БСП до края на мандата или не е възможна. Или ще има договорки скрити за нас в задкулисието. На принципно ниво мисля, че няма проблем да има договорка. Освен само един проблем. Кой все пак да държи жезъла на властта? Да. И кой да носи отговорността? Проблема това с отговорността мисля, че не го договарят. Проблема с отговорността е много важен в интерес на истината, защото у нас навика е да не се носи отговорност. Е, да, когато говорим за власт, трябва да говорим и за отговорност, но когато говорим за държане на кокала, фраза, която ти употреби в началото, да. Каква е отговорност? Когато държиш кокала, каква е отговорност да понасиш? Само да си го държиш по-близо до устата, примерно. Еми, ето сега много събития тия дни се натрупаха, в които се съсредоточи голямо количество обществена енергия. Но някак е притихнало обществото. Защо? Защото обществената енергия не е сама по себе си достатъчна. За да се случи това, което искаме да се случи, някой трябва да спре водата на онова течение, по което те плават. Или да отклони водата на онова течение. Това обаче се случва по един единствен начин, познат до момента в историята. Революция, да кажем. Наскоро, съвсем наскоро, чествахме годишнина от Великата Френска революция, така че историята ни го показва. Друго нещо много важно. Една хаотична енергия, една разпръсната, една илюзорна енергия наблюдаваме ние. Заблуждаваме се, че в този Фейсбук и в този интернет се генерира енергия, се генерира недоволство, се генерира нещо. То някаква емоционалност там, много голяма, се генерира. Обаче промените в човешкото общество, защото човешкото общество е на рационална основа, не стават с емоции, стават с организация. Стават с мащабна работа. Да отиваме напред. България е готова да подаде документи за еврозоната и банковия съюз и иска от Брюксел и ясна перспектива и конкретна дата за чакалнята на еврозоната. След години на мълчание и снишаване, най-после нашите управляващи може би се осмеляват и да поискат нещо, което нормативно и по принцип ни се полага като член на Европейския съюз. След 2007 година на България тихомълком бяха наложени две значими санкции – недопускане в Шенгенската зона и във Валутния съюз. Да, сигурно сред нашите властници има корумпирани. Не се съмнявам, че и в охраната на държавните ни граници има пропуски. Но близо 50-хилядната брюкселска чиновническа армия години наред целенасочено ни втълпяваше на нас, българите, че сме най-корумпираните, най-изостаналите, във всичко сме последни. Така повече от 10 години държавата, обществото, бизнеса ни бяха лишени от редица нормални права, които ни държаха във вътрешна изолация и насъмнено по-лоши и конкурентноспособни условия. Българските граждани успешно се манипулират с така наречения евроатлантически ценности, идеи за върховенство на правото, солидарността, свободата, търговия, пазар, като същевременно се премълчава прилагането на двоен стандарт и външното ограбване на страната ни. Ще успее ли България в амбицията си да влезе в еврозоната? Ще ни дадат ли европейските чиновници ясен и точен отговор за членство в клуба на богатите? А ако ни откажат, какво ще правим ние? България тръгна по този път. Действително, така? Изпратено беше писмо, предизвикана беше среща, имаме резултати от тази среща. Резултатът е чакане в нова чакалня преди чакалнята. Нали така? Да, но ти казваш нещо доста интересно. България поиска свое право. Всъщност, анализаторите спират вниманието на това колко е поискала и всъщност какъв е баланса между поисканото и предложеното от България за влизане в тази еврозона.
Така че след една година, там когато свърши изчеквателният период, ние ще можем да видим какъв е резултата. Единодушни са и десните, и леви икономически анализатори, че България отговаря на техническите изисквания за членство. Но идва един друг момент. В днешното общество не е достатъчно да отговаряш само на техническите изисквания. Трябва да отговаряш и на политическите. Така че следващата оценка, която очакваме да получим, по-скоро ще бъде политическа оценка. И ако тя е отрицателна, какво ще правим тогава? Да. Ами нищо. Ще си седнем където си седим и ще почакаме известно време, ще поработим малко, за да оправим освен макроикономическите показатели и мезоикономическите и микроикономическите, за да може самите българи да усетят най-накрая глътка въздух. Да. Икономическите условия, икономическите изисквания, икономическите бариери да ги нарека пред нас, за да не ни приемат в клуба на богатите. Ами, както вече правилно се отбелязва, такива на практика няма. Ние изпълняваме формалните икономически изисквания. Там проблемите, които имаме, винаги са били на институционално ниво и те касаят проблеми с корупцията, качеството на институциите, банковия надзор и така нататък. Той за това условия... изравняване на доходи и конкурентоспособност на българската икономика. Това не са реални... Това не са реални... Реални са все в интерес на истина. Те са проблеми, но не са проблеми по линия на членството в еврозоната, защото има няколко примера с страни членки сега на еврозоната, които при своето присъединяване от гледна точка на доходи и БВП изостават с... Да, същите нива, с които впрочем, те са приети по политически причини, както изглежда, че ще бъдем и ние приети, ако ни приемат. Катя, само 30 секунди за отговора на въпроса. Защо е този двоен стандарт спрямо нас? Определено се проявява двойния стандарт. Като се почне от Шенген, да се свърши с еврозоната. Еми, защото на макроикономическата основа сме богати, а на другите сме бедни. И какъв стандарт тогава спрямо тази държава да се приложи? На макроикономическо ниво богата, добре развиваща се и така нататък, правеща напредък, пък на другите нива бедна. Нието от двойния стандарт добре, да излиза от самата държава. Спрямо Гърция, да речем, спрямо Гърция преди години не са проявили такъв двоен стандарт, така, да си ги приели. Тази беше половината от отговора ми, която е от страната на нас. Така. А сега от страната на другите. Ми отдавна се говори за едно лицемерие, отдавна се говори че за на едно избиране на скорости и така нататък на колара. В клуба на богатите искаме да ни приемат. Да. Кажете ми, кога е едно богато общество, е така безлицемерно, с открито сърце, душа. Българската икономика продължава да бъде неконкурентоспособна. По този показател сме 48-ми сред анализираните 63 държави. Данните са от последната оценка на Центъра за изследване на демокрацията и Института за развитие на управлението Швейцария. Нашата икономика расте, но много малко и твърде бавно. Това е заключението на авторите. Дългосрочните ни фактори за конкурентоспособност остават устойчиво ниски, което прави вероятността за проби в близките години почти нищожна, ако не се измени политиката на българските правителства и бизнес среди. С пълното разбиране за условностите, които съпътстват всяко подобно изследване и класиране, четем и отправените ни препоръки за подобряване ефективността на съдебната власт и публичната администрация, пренасочване на повече квалифицирана работна ръка от публичния към частния сектор, осигуряване на по-голямо финансиране за професионално образование, приоритетно развитие на националната система за иновации, повишаване прозрачността в българската енергийна система, преодоляване изтичането на мозъци. Какво е вашето мнение за посочените приоритети? Кои фактори пречат на нашата конкурентоспособност? Кой, кога и какво трябва да направи, за да решим проблемите? Българското законодателство създава ли необходимата среда за успешно развитие и повишаване на нашата конкурентоспособност? От посочените приоритети най-важните са подобряване на качеството на институциите, борбата с корупцията и като цяло оптимизацията на държавната бюрокрация. Ако прегледаме всички възможни индекси и проучвания за нивото на конкурентоспособност в България и особено това от последната година на Световния икономически форум, което беше представено. Ключовият проблем, от който се оплакват инвеститорите, са корупция, некачествени институции, бавна работа на бюрокрацията и вече след това идват данъците.
които се увеличават през последните години. Това са ключовите проблеми, които трябва да се решат, ако искаме да подобрим конкурентоспособността на страната и да привличаме повече инвестиции. Проблемът е, че от 10 години на практика, откакто сме влезли в еврозоната, в Европейския съюз, въпреки че трябваше да се подобри уж качеството на институциите, това всъщност осезаемо няма такова подобрение, а същевременно с това пък през последните години се вдигат данъци, което ключовия елемент, който трябва да се подобрява и в който имаме сериозни проблеми, не се подобрява, а другият елемент, в който имахме едно така по-сериозно конкурентно предимство преди, се влошава и се вдигат данъците и така и това понижава конкурентоспособността на нашата економика. Съвсем накратко, защо се повишават данъците? Обясни на нашите зрители, защото ако слушаме властта, не се вдигат данъците. Ами за да могат да се покрият дефицитите. То... Как се взимат повече пари от населението? Защото формално погледнато 10%. Не плоския данък е толкова. Тези данъци, слава богу, че стоят фиксирани, те не ги пипат, но други косвени и индиректни данъци, като така? Акцизи продължават да растат, продължават да растат данъците върху труда, всякакви осигуровки и така нататък, те се повишават всяка една година, за да се покрият дупки в социалната система, вместо да се реформира, просто се харчат повече пари и по този начин се стига данъчната тежест върху труда, която от гледна точка на конкурентоспособност е много важна, защото така оскъпяваме цената на труда изкуствено, напълно изкуствено. Как ще се преборим с тези проблеми, които ни посочват отговорни институти? Ами необходими са редица реформи. Първо да се спре това постоянно покачване на разходите, особено надаването на пари в нереформирани сектори. Един от проблемите е, че образователната система като цяло е в много лошо състояние и не се произвежда достатъчно кадри. Това също е много важен елемент. Ще оставим тази тема на Катя. Добре. Това също е много важен елемент от нашата конкурентоспособност. Трябва да се реформират задължително сектор образование, който има голяма държавна... държавата го контролира изцяло. Там трябва да се реформира изцяло работата на държавните институции. И разбира се, като цяло да се подобри ефективността на бюрокрацията и администрацията. Катя, наистина едно от условията, които ни поставят хора, които ни изследват за конкурентна способност, е промяна в образователната система. Естествено. И спиране изтичането на мозъци. Ама разбира се, да тези хора все пак са умни. Всичкото, което избори колегата като основни фактори за конкурентна способност, аз мога да приема като основни икономически фактори за конкурентна способност. Да. Но основните фактори за конкурентна способност на мен, на едно общество, на една група, това е качеството на човешки и социален капитал, културния капитал, който аз притежавам. Така? Как го трупаме този капитал? Не с продаване и купуване. Този капитал го трупаме в средното училище, след това в университета, след това в продължаващото образование. Ето защо, ако искаме конкурентна способност, дълбоко в раната трябва да се бръкне на българското образование. Правят се опити немалко. В София... Но те са палиативни и частични и въобще не дават отражение, за съжаление. В София наблюдавам двама директори на две столични училища, които действително работят, мотивират персонала си и имат огромното желание да произведат деца, носители на сериозно количество човешки капитал. Ето това е където трябва да се положи огромно старание. Да, преди една година имаше нов закон за образованието. Сега имаме нов закон за висшето образование. Следват някакви там промени в университетите, които така или иначе ще дадат някакъв резултат или положителен или отрицателен, не знам. Но това е човешкият и социалният капитал и образованието. След това, как да си конкурентно способен, ако си болен? Да. Погледнете здравния статус на българите. Какво да се получи от тези българи, от това българско общество, когато сме с най-ниска смъртност в цяла Европа. Най-висока смъртност. На най-млада възраст. На най-млада възраст, точно така. И когато един човек беше написал във Фейсбук тези дни, търси се стара грозна жена, по-нататък с име България. Що за конкурентна способност е това? Продължаваме темата с информация за поредния спад на чуждестранните инвестиции у нас, въпреки хвалбите на правителството за стабилни макроикономически показатели и добра бизнес среда, няма прилив на чужди инвестиции в България, а се регистрира отлив. По данни на Българската народна банка, чуждите инвеститори са изтеглили 161 милиона евро от своите капиталовложения през първите 4 месеца на тази година. Това е срив с близо 50% спрямо същия период на миналата.
В българската икономика са влезли 113 милиона евро от чужбина при 229 милиона година по-рано. Специалистите от Централната ни банка съобщават още, че задграничният бизнес предпочита да изнася печалбата от българските си подразделения, вместо да я реинвестира. За периода януари-април са реинвестирани едва 19 милиона евро и това е три пъти по-малко от същия период на миналата година. Нарастват единствено инвестициите под формата на заеми, които задграничните компании и майки отпускат на българските си предприятия. Какво е реалното състояние на чуждите инвестиции у нас? Защо чуждите инвеститори бягат от България? Кога и как могат да се обърнат процесите, да се върнат чуждестранните инвестиции у нас? Един огромен проблем, който няма да спра да задавам като въпроси на вас, специалистите. Да, първо, когато разглеждаме данните за чужди инвестиции, данните от едно три месечи или полугодие спрямо миналото, понякога може да има доста сериозни флуктуации без... Само, че тук не става дума за флуктуация, става дума за тенденции и процеси. Да, тук става за дългосрочна тенденция, но просто казвам да си има предвид, че понякога кирещи 50% и не винаги отразяват напълно ясно тенденцията, но наистина през последното десетилетие пада чужди инвестиции от пика си през 2007 година, стабилно си падат от тогава, без някакво обръщане в тази тенденция. Трябва да си има предвид обаче, че при тогава през 2007 година пикът беше малко изкуствен, защото имаше едно имаше балон като цяло много сериозен в глобалната икономика и се наливаха много пари в конкретно в строителния сектор, които в крайна сметка не бяха оправдани инвестиции. Но въпреки това, това, което е по-тревожното и че също не от 2007, но чуждите инвестиции са по-ниски от по-ранни години. Чак до 2002, ако се върнем, нивото на чуждите инвестиции в момента е по-ниско дори от тогава. Когато говорим и за инвестиции, трябва да мислим и за вътрешните инвестиции, стартирането на бизнес в България и регистрацията на фирми. Това е цял муден процес, по-труден заради неефективност на бюрокрацията. Ако погледнете на Световната банка доклада за Ease of Doing Business, който се изготвя от Симеон Дянков, там много ясно е отбелязано като основни негативи на бизнес средата в България, именно тези части. Това е икономическия поглед, а чисто психологическия, политическия, он е, който обществото трябва да даде, за да се промени ситуацията. Мисля си през цялото време за това. Чуждестранните инвестиции как ще дойдат? Изобщо някакви инвестиции как я идват? Ами когато има проект, в който да инвестираш, ще дойде и инвестицията. Погледнете какво прави... У нас се вадят от джобовете разни лищчета, чертаят се разни схеми, пишат се числа. Това ще да кажа и нещо малко повече. Да. Възможност за китайски инвестиции в България. Добре дошла, чудесно. Какво предлага България като проект? Износ на суровина тютюн. Не може ли България да помисли да предложи проект за производство на изделия от тютюн, да, т.е. да завърши производствения цикъл и да предложи продукт, а не суровина. Еми да. Така че чуждестранни инвестиции, вътрешни инвестиции, инвестиции ще дойдат тогава, когато има в какво хората си дадат парите. Ами тези пари, които се изкарват, вярваме, че по-голямата част от всички изкарани пари в света са изкарани с човешки труд. Да. Една част, може би, не са. Тези инвестиции май доста лесно се разпределят насам нататък. Но да мислим от светлата страна. Кой да си вложи труда в мен, ако аз за нищо не ставам? Или нямам какво да предложа? Да. Той за това този въпрос е продължение на оня за конкурентоспособността. Като не си конкурентоспособен, как да инвестират какво при теб? Какво да търсят при теб? Разбира се. Това, което е нали, относно проекти, определено в тези сектори, където държавата е сериозно намесена, там очевидно няма как да има чужда инвестиция без държавата да даде предложение за проект, защото те просто няма тази възможност. Но другото, което е, има и проблем с несигурната регулаторна среда, именно в тези сектори, като енергетика. Има хиляди проблеми, но идеята липсва. Ще ви прекъсна, ако искате след това може да продължим темата, защото следва рекламна пауза. Някои от нашите зрители помнят противоборството между Вашингтон и Москва през по-голямата част на 20 век. Повечето специалисти обясняваха с идеологически, политически, обществени, финансови, икономически и други разлики между капитализма и социализма. Днес системният модел в Съединените щати и Русия е един и същ. Глобален, неолиберален финансизъм. И финансовата система е обща, подчинена на щатския долар и Федералната резервна система. Но ритането по кокълчетата съвсем не е спряло нещо повече. Според много експерти, опасността от голям ядрен сблъсък е по-близо дори от времето на Суетската, Берлинската, Карибската, Виетнамската кризи. Много очаквания имаше за срещата Путин-Тръмп. Тя се проведе, но не донесе размразяване на дебелите ледове в отношенията между двете страни. Срещнаха се
Ръкуваха се, поговориха си, усмихнаха се и до там. Защо? Въпросът ми не е защо няма всеобщо щастие, мир, благоденствие, цветя и любов. Но очевидно има причини за противоречията и противоборството извън системните модели. Доколко водещи са геополитическите и геоекономическите интереси? Кой и какви са те? И как могат да се преодоляват, за да оцелее човешката цивилизация? Защото иде реч точно за това. Системните модели са едно на ръка. Както ти каза, те са еднакви. Обаче има и друго, което се казва цивилизационни модели. Това са културата, традициите, религията. Това е начина на мислене в системния модел. Така? Е, това еднакво ли е? Там няма ли все още противоборства? Там няма ли нещо за изчистване? Според мен, на мен ми се струва, че на ниво цивилизационен модел има какво да се чисти. И сега, ако цивилизационният модел е отгоре, системният малко по-надолу, да слезне малко по-надолу. Има геополитически, геоекономически интереси. Двете велики сили на света се срещнаха и направиха среща на върха, ама среща на истинския връх. Не може да очакваме, че отношенията ще се размразят и нещата ще тръгнат след тази една среща. Не, тази една среща просто потвърди началните нагласи на американското и руското общество. На обществото или на двама лидери? Нека да говорим, за това, което се случва, защото слушам тези дни след срещата, в Америка се надигна жестоко вой. Вой на неолибералите, които някак изпускат кокала, за който говорих в началото на предаване. И аз за това говорих. Срещнаха се лидерите. Обаче в така нареченото любимото ни интернет пространство видяхме реакциите на обществата. Видяхме, че в Русия общо взето приеха срещата като много добра и приветстват. Но в Америка възприятието не е еднозначно. Точно напротив, така. В Америка възприятието е полярно. Това идва да ми каже следното. Как ще се преодолеят различията? Между двете сили една срещу друга не знам как, но ние живеем в полицентричен свят. Това е ясно и тази среща какво беше? Ти? Приятеля ни си! Както каза американския президент. Докато тези двамата се срещаха, тези двамата големи се срещаха в Хелзинки, в Китай и в Пекин, се срещаха Европейския съюз с Китай. И там те също нещо договаряха. И ако сте забелязали, Доналд Туск призова не разваляйте световния модел. Кой е световен модел да не развалят? Този световен модел, за който Бжежински казваше преди време въпреки Русия, извън Русия, или този световен модел, за който Бжежински по-късно казваше заедно с Русия, да, с партньорство с Русия. Тръмп какво отговори? Путин ми е конкурент. Но не ми е враг. Руският съюз ми е враг. Да. Абсолютно разваляне на световния модел прилича това. Не ще знам, се развали ли световния модел? И кой модел ще се развали, кой ще се утвърждава? Ами аз мисля, че от гледна точка на американската външна политика сега по времето на мандата на Тръмп, той, според мен, бута световния модел, да, той го разваля го, но в една, според мен, се опитва да го прави в една градивна посока. Защото за сега, всъщност, въпреки критиките, които идват отвътре в САЩ, той по-скоро, Тръмп се радва по-скоро на дипломатически успехи. Към края на анализите, според мен са доста дълбоки процесите, които наблюдаваме сега. Ще видим как ще се развиват. Сега имате възможност да зададете вашите въпроси към политиците от втората част на предаването. Георги, заповядай. Ами, като много актуален въпрос с оглед на това, което дискутирахме, конкретно за България, какво смятат политиците, че може да се направи за да се привлекат повече чуждестранни инвеститори, се подобри нашата конкурентоспособност. Да. Конкретни политики за постигане на това, какви могат да се предприемат в близките няколко години. Благодаря ти, и Катя. На мен ми е малко сложно от върха на света, от Тръмп и Путин и световният модел да отида на ГЕРБ и БСП, но все пак... Но все пак искам да попитам представителят на БСП. Някога БСП, кога всъщност, кога БСП ще стане градивната опозиция, обединяваща около себе си, обединяваща градивно и конструираща недоволството на хората? Тоест, силата, която да отклони водата. А пък представителя на ГЕРБ искам да го питам толкова много неща, че по-добре да замълча, защото... Добре. Благодаря ви, уважаеми мои събеседници, за участието ви в Q&A и в своеобразния обществен контрол на властта и системата чрез вашите оценки, анализи, коментари и въпроси. Пожелавам ви успех. Благодаря.